Танко. Това злато, че ти трябва. За какво ме... Ето го! Нокнат. Ма това не е той. А, да. Ама ти ме приятелката, значи той страдал и са. Приятелката или приятеля? Ето Ето. го там. Минус 120. Би го! Не бе! Какво стана? Ние са разминахме направо по картите му. Ти ще ми свърши работа с Хела. Бъкнах се. Ела, къде си? То се качвам на това тебе. Браво. Ого, някой има... Смотри, че имаш трупици. Да бе, аз... Ма къде си? Тук. Ето ми падна пред главата. Ай, ау, идва още един. Нокнат. Това са нацелен, другия му. Какво правиш, бе, брат? СОС. Чакай! Аз ще парзалям това. Ще правя ни кълбета така леко. Абе, стига, бе! Стига си я спайрта, я хвърлял като това от картол. Айде да хапваме пица. Пица тайм! Тинкиринг. Айде, готов съм, чайчи. Да зареда челтовник и патрони ми останах по пушките. О, я дай тази легендарна помпа, бе, маня. Така. Сега трябва да ходим към зоната, защото ние отиваме право към нея. Трябва да ходим. Така, хора, напишете ни в коментарите според вас как сме, дали се справяме много добре. Аз мисля, че много добре се справяме. Много сме добри. Ох, това не сте го видели. Тук дали няма да има някой? Не. Продължаваме, хора. Кола! Дай да фанеме колата. Не са ме виждали как карам. Не правете това в истински условия. Тут няма оцелет. Кит! Чакай. Кит, където с кита? Не виждам. Кит Вълнувам. заби колата. Какво ти? Аз бия колата, лата. Нахме, добре. Давай. Парички. Злато. Динамит колкото искаш. Да. Динамита в началото на играта ми свърши работа, вече не ми трябва. Свърв трък. Шлоп, мерси. Нямам бензин, чакай. Опа. Някакви се пукат на там, сега ще им разрешиме скоровете. Да, сме готови. Готови сме. Шлоп. Още ще нямам китове. Те са тия някъде тук са. На Dark Domination, доминират се. Ето го първия. Нокнат. И компанията идва. Не можах да го... Отвори. Хайде! Да, както ви казах, хора, Мария е най-добрата на играта. Тя ме е учила да цъкам. Лошото знаеш кое е, че има още хора. Имаш ли кит? Нямам. Ти винаги си подготвена, аз го знам. Няма да някакво. Добре, дай да търсиме, тук се някъде ще изскочи някакво. Не, няма тук. Тук се трепат стабилно. Има бандажки. За първо време. Много съм бандажира. Тичай. Чакай, че там се бият усилено. Тя ме търся усилено. Ти не се би, ако обичаш, само да се килне и ще ги убиваме. Да ми не трябва кит. Готова съм аз. Точно натам има хора, те гледаш. Точно е там. Минус 62. Там отзаде май. Ама къде са бутаща? Не ми забой. Ще съм Мария. Има един характер тук, който не иска да прави. Ау!
Помощ. Хей! Как му върза тука? Така, както виждате, хора се изтипосахме в началото и тук има 5 лея, Бачима. Бачима. т.е. 3 тима станаха и сега ще видим дали ще ги победим или те нашите. Първо някакъв тук ми кацна на моето място. Къде си бе? Айде, лека нож. Мерси за коронката, много мило. Те. Ja. Ага, виждам един тук. Убити? Сега и Мария ще я убият най-вероятно. Браво на нея! Къде бягаше ти, бе? Още не ума е там, в нас къща някъде. Една от къщи там. Тя събера патронче. А не останаха. Кои къщи викаш, че има хора? Дето има яртна. Айде, учи ни нататък. Ето им динамити малко. Опа! Малко. Без да исках стрелнах по някой, който не трябваше. Шарахтер. Да, разбира се. Ето тук някъде. Не, това е чарактера. А той ли ще ме би? Заради тебе се. Ма той то другия да не някъде тук, къде отиде. Да, не ме би, аз не съм се била, ако бишеш. Идва. Ти ли трупаш, бе? Айде. О, чък тайм! Да изхвърлих пицата. Не те знам. И аз казах. Откри къде? Прикам да идеш хем за фуниш. О, някой не уби и то така трябва да го убия. Да, възбой няколко метра на бензиностанцията, дай да ходим да плати интернета. Не време за бой. Или за умиране чак, че ми изкара това. Пуска попукната някой тук. 100% някъде се е скил този. Или пък не. Няма да. Бензиностанцията проверили? От тук подскачах, гледах, никой не видях. Това няма 5 часа си в тази бензиностанция. Е там на полето, качва се нагоре. Къде бе? Го е. Какво го ръш? Видяхте, не можахме да хванем победа и с Мимси 9-7, но това не означава, че няма да опитваме пак. Тепърва ще има епизоди. Благодаря ви, че гледахте до края. Лайк, сабскрайб и успех!